Добре дошли отново. Ние с Майна можем да се нарадваме тук на кучето. Да. През време на рекламите се забавлявахме изключително много с него. Наистина великолепно животно. Иначе в края на предаването ви пускаме трета серия от видеята от кастингите за Мис България. Не забравяйте, шоуто започва в понеделник на 15 точно в 21 часа. Струва си да го гледате. С следващите забавни кадри ви казваме чао и ще се видим отново утре. До утре. Както всяка година на кастингите за Мис България, журито пита кандидатките защо искат да участват в конкурса. Без съмнение, най-голямото клише след красотата ще спаси света е отговорът на този въпрос. Момичетата най-често казват, че участват заради предизвикателството. За журито обаче, предизвикателството е доста широко понятие. Положението е бой, силикон и класическа музика. Но по-добре вижте сами. Здравейте, казвам се Виржиния Иванова от град Плевен на 23 години. Колко кубика силикон имаш? 400. Добре. Що реши да си сложиш? Ами аз си ги сложих, когато бях на 18 години. Исках много. Не знам, може би по улиците хората ме заглеждат повече. Това повече се приятно ли? набива на очи. Не мога да кажа, че не ми е приятно. Чувствам се добре. Когато изглеждам добре, се чувствам добре. Колко много искаш да участваш в Мис България? Достатъчно, за да продължа напред и Колко да е достатъчно? настъпвам. Много. Какво си готова да направиш? Всичко в рамките на нормалното. Добре, ако аз те помоля да си свалиш в момента банския, за да те... Наистина да преценим нещо, което е важно за нас. Не да гледаме сеир в никакъв случай, по-скоро да преценим нещо, което е важно, за да знаем, примерно, дали минаваш в следващия кръг или как би реагирала. Ще ми падне микрофона. Няма страшно. Виж, той ще ти помогне за микрофона. Не е проблем по принцип като цяло. Даже можеш и да не го махнете, защото аз можех просто да направя ето така. Да. Едната. Хубав са ти. Доста хубав. Така, доста изглеждат като моите, въпреки че когато сложат сутиен, такива неща. Изключително големи са и набиват много на очи. Еми, Което е много 350... хубаво. Казвам се Мартина Стоянова Димитрова от град Несебър по лична карта. В момента живея в София. Завършвам другата седмица, надявам се, ако си взема успешно държавния изпит. Уча флейта в музикалната академия. Стигаме. Толкова стига ли? А как става това с устата? И спецификата е това, че ръба на долната устна трябва да опре на ръба на тази част на флейта, която се казва мундштук. Така. Спецификата на езика е удара на езика между непцето и горните зъби. Казвам се Мари Колева. Студентка съм в Техническия университет и това е за втори път явяване мое. Кажи ми, какви качества притежаваш и смяташ, че ще ни убедиш с тези качества да те пуснем по-нататък? Ами, по-скоро бих заложила на самата себе си това, че съм чаровна, усмихната, забавна и в много случаи сериозна. Асцендент какъв ти? Моля? Асцендент. Ами, по-скоро бъди себе си. Добре. Добре. Защо не успя миналата година? Ами, не знам да ви кажа честно. 23 години, сигурно имаш някаква обществена позиция. Наследствената позиция... Обществена. Ами, да, имам, но не е много убедителна. Да. Все още. Какъв спорт? Ти спортуваше нещо също Да, беше? фехтовка съм аз. Фехтовка беше. Да. Точно така. Представяш национален отбор или? Ами, Малък клуб? сега ще ме включат в националния отбор тази година. Ще ни покажеш ли нещо? Моля те. Ами, На какво, първо чак сега, на какво оръжие си? на сабя. Значи,
Какво трябва да направя? Бих те посъветвала да направиш като мен. Така, стойка. Ама хубава. Така или така? Така. Тоест петите да са на една линия. Така. Ти това сериозно е- си практикуваш това? Това е пета позиция. Така? Не. Ела. Ама чакай сега. Би ме! Това не е двубой, аз съм ги гледал. Дима! Ти си безжалостна, бе, как го обдай? Така е. Що е не там? Ранен съм, колеги. Отивам си, признахте, убима. Не съм те убила. Браво! Флирт с журито малко, с журито. Тя беше толкова сериозна. Ще се